Не се щади. Марио Бенедети. Не стой неподвижно край пътя, не вкаменявай радостта си, не желай неохотно, не се щади сега и никога не се щади, не се изпълвай спокой, не искай от света само едно тихо кътче, не позволявай на клепачите ти да падат тежки като присъди, не оставай беззвучен, не заспивай без сънища, не се мисли за безсилен, не се съди без време. Но ако все пак не успееш и вкамениш радостта си, и желаеш неохотно, и се щадиш сега, и си изпълнен спокой, и искаш от света само едно тихо кътче, и позволиш клепачите ти да паднат тежки като присъди, и останеш беззвучен, и заспиваш без сънища, и се мислиш за безсилен, и се съдиш без време, и стоиш неподвижно край пътя, и си пощаден, тогава не оставай с мен.